Бях в град, а сега съм в село. В момента съм в Европа и нося бел. Доктор Ливай, с чалгата се бия. За това съм шеф на болница Света Мария. Доктор Йотлик се наричам. С колегата Ливай по-мацки обичам да тичам. Братле, това е реалността. Ти няма шанс в нашата игра. Нашия владетел беше цар Киро. Сега е великия бате Бойко Де Ниро. Кара Ферари от неговите другари тъпанари. Който се базика с нашите село, пани не ме е страх. Не се крия, защото съм бил в 207 килия. Бил в затворник, бато. Това ни са нашите другари. Когато съм с тях, никой не мога да препари. Рамиро раздава книжки, а аз ще мари. Защото с Ливай сме големи газари. Вярно станах музикант голям, по-добър дори от господин Кенан. Мелодия на сърцето не е реалността. Хиляда на нощи да шибаше нашата игра. Шибай, шибай. Дай, брато, разкажи историята. Какво обичаш да правиш? Обичам много неща. Обичам гол да тичам, да се напичам на слънце, да се накичам с злато и сребро. Обичам да се обличам и на готин да приличам. Не, аз не сичам, че съм хубавец, аз не отричам.